Може би все повече трябва да поглеждаме към начинът, по който Алисо действа на върха на атаката на ЦСКА, защото неговото присъствие там определено прави разликата в полза на армейците. Още веднъж, въпреки много сериозното количество пропуснати вратата, да видим. Лукас Салина се остави. И стрел на първи Сумарбаев. Не лошо изпълнение, не много далеч от вратата, но все пак неточен изстрел. Достатъчно сила имаше в изпълнението на Умарбаев, недостатъчно точност. Да казвам, между другото, за тази среща е Валентино Полиезе. Хубав рейд на Жул Кейта, пас обаче не мина до Алисо. Отново Кейта, тежко първо докосване. ЦСКА загуби топката веднага, обаче Тиаго я върна във владение на червените и отново Тиаго проявява настойчивост. Пак успява да овладее и в крайна сметка печели гол удар. За да завърша темата с обиграността на Локомотив Пловдив, това е едно от най-големите предимства на смърт. Мазико към Тиаго. Със сигурност креативността на Тиаго много липсваше на ЦСКА, докато той не бе на терена. Хубаво центриране. Подканящо със сигурност. Валентин Антов обаче остана далеч от топката и не получи възможност да играе с нея. Въпреки че като че ли за миг се притесни дали няма да бъде в очертанията на вратата пратена топката след центрирането на Тиаго. Крайна сметка Мартин Луков и остави да излезе. И сега ще поднови играта с удар от вратата. Доста близо до това. Ама сега направи центриране в наказателното поле. Имаше сблъсък там. Играта обаче продължава. Много повратлив Жул Кейта успя да намери Алисо. Изстрел на Алисо. Не е точен ударът на централния нападател на ЦСКА. Остана на крака Жул Кейта, въпреки много агресивните действия на Мочу Цветанов и избра възможно най-подходящия момент. И се грижи, вкара и на Тотнъм и след това на Етър, за да запази титулярното си място. Сега имаше възможност да стигне до топката. Претенциите са за игра с ръка в наказателното поле на ЦСКА. С изключително важна намеса. Да, топката се докосна до ръката на Юрген Матей. В момента домакините са с човек по-малко на терена, но топката е пратена в наказателното поле. 1-0 за Локомотив Пловдив. 32-та минута, топката е във вратата на ЦСКА. Кой я прати обаче там? Радост за Мартин Луков, радост за домакинските привърженици. Локомотив Пловдив повежда срещу ЦСКА с 1-0. Изглежда Юрген Матей е човекът, който последен докосна топката и я направи невъзможна за Густаво Босато. Още веднъж центрирането на Лукас Салинас. Да, Юрген Матей игра с топката и я насочи в наистина много трудна. Кейта изчисти. Масуаро в въздуха. Високо над Алисо. Този път Валентин Антов сбърка. Изстрел 2-0. Момчил Цветанов. 38-ма минута. Двоен удар на Локомотив Пловдив по ЦСКА в рамките само на няколко минутки. Великолепно изпълнение на Момчил Цветанов. Като че ли имаше и рикошет. Рикошет обаче, който помогна много, за да отиде топката в общи линии там, където отиде и при първото попадение. Отново рикошетът е в тялото на Юрген Матей. Този изстрел на Момчил Цветанов обаче бе в очертанията на вратата и тъкмо Цветанов трябва да бъде записан като голмайстор. Ето я тази неточност на Валентин Антов, за която споменах току преди попадението. Две докосвани от Момчил Цветанов. 2-0 за Локомотив Пловдив срещу ЦСКА. Този път Юрген Матей нямаше много какво да стори. Мал шанс за нидерландеца. Много големият проблем бе тук. Валентин Антов опита да свали топката към Пламен Гълъбов. Не бе прецизен. Постави я на пътя на Момчил Цветанов. Неговият изстрел изглеждаше, че няма да е проблемен за Густаво. Което се изисква, за да прави разликата в полза на армейците. Георги Минчев. Димитър Илиев отново за Георги Минчев. Страхотна атака на Локомотив Пловдив. Изстрел на Бирсет Каравиян на вратата. Ето как от нищото буквално избухват атаките на Локомотив. Едно подаване, което намира
Този път Георги Минчев между линиите на армейците. Момчил Цветанов страхотно комбинираха. Георги Минчев, Момчил Цветанов и Бирсен Карагерен. Никак далеч не бе Бирсен Карагерен от попадение. Пак са две попадения. Пасив още четвърт от тази среща става пред Локомотив Пловдив. По пътя към петата победа от началото на сезона в първенството. 2 на 1 обаче става резултата. 20 минути преди края. Прекрасно бе центрирането. Мартин Луков е безпомощен. Много силно подаване. Още веднъж центрирането. Юрген Матей бе най-близо това да играе с топката, но като че ли не я докосна. Тя преди най-добре. Преди това обаче още едно центриране в наказателното поле. Истинно спасяване на Мартин Луков. Няма обаче футболист в червено, който да направи добавка. Спасяван от Мартин Луков. След центрирането на Георги Йомов. Изстрел на Юрген Матей в обсега на Луков. А първи Сумарбаев по-добре пласиран от Валентин Антов. Че е най-силното качество в репертуара на Йомов. Коварно топката е тупна пред Мартин Луков, затова и той изчисти вероятно. Локомотив Пловдив взе контрола върху тази среща и въпреки попадението, което Тиаго реализира и оставащи 20 минути до края на матча, ЦСКА не успя да заличи пасива си от две